Ето го центрирането на Валери Христов към Бабунски. 1-0 за Ботев Враца. Минута е пета, а домакините откриват резултата. Ето още веднъж абсолютно непокрит бе Валери Христов. Много хубаво разгърнаха атаката домакините в дясно, закъсня там Здравко Димитров с прибирането, а след това груба грешка в защитите в синьо, защото Ивайло Найденов не можа да противодейства на Дориан Бабунски. Центриран в наказателното поле, Левски изравнява, но има вдигнат фланг за засада. Голът на Билал Бари няма да бъде признат. Ето още веднъж центрирането. Да, Билал Бари с малко, но бе зад гърба на отбраната в зелено. Ще бъде проверена ситуацията от... Ето и потвърждение на стоп кадъра, който разгледаха в... Добре се освободи Иван Горанов. Центрира в наказателното поле. Здравко Димитров се строполи на тревата, претендирайки, че е ударен в главата. На последното повторение, което видяхме, много добре се видя действието с лявата ръка на Мартин Николов спрямо Здравко Димитров. Контакта между двамата е на лице. Но да видим все пак какво ще бъде решението. Ето го този контакт. Топката отива в зона, в която Здравко Димитров евентуално може да играе с нея. А Мартин Николов му попречи да стори това. Да видим какво ще бъде решението на Станимир Тренчев. Решението на Станимир Тренчев е дуспа в полза на Левски. Цонев се засилва. Изстрел на Цонев, спасяване на Красимир Костов. Великолепен. По-скоро Красимир Костов разочарова Борислав Цонев. Сякаш знаеше къде ще бъде насочена топ.